На европейските избори правим тази връзка. Кои теми обединяват и биха провокирали избирателите да гласуват? Стъпваме на един доклад, който вчера така публикуваха като информация колегите от Дневник. Професор Огнян Минчев трябва вече да е на пряката ни линия. Надявам се да ме чувате, професоре. Здравейте, добър ден. Здравейте. Преди да стъпим на това изследване, което, пак казвам, колегите от Дневник публикуваха вчера с любопитни така посоки, като теми, които обединяват и биха провокирали избирателите да гласуват на евровота, искам да коментираме заедно с вас сега тази реакция от Народното събрание на Никола Минчев по отношение на ротацията и всъщност сякаш отдръпването му от поста председател на Народното събрание, давайки съгласието си да оглави листата за евродепутати на Продължаваме промяната под въпроса дали ще е само Продължаваме промяната или ще се Продължаваме промяната и Демократична България с обща листа. Какво мислите? Очевидно, че това е въпрос на вътрешно коалиционно договаряне между Продължаваме промяната и Демократична България. Считаше се, че Никола Минчев е тази политическа фигура от коалицията, която трябва да замени настоящия председател на парламента с ротацията. Да. Същевременно слушаме много за това, че Атанас Атанасов от Демократична България, от ДСБ, иска да поеме поста председател на парламента. Очевидно е, че е постигнато някакво споразумение. Публична информация по подобно споразумение за сега няма, но решението и изявлението на Никола Минчев е очевидно част от него. Част от него. Как прогнозирате да преминат разговорите по отношение на явяването на тези две формации? Очевидно, казвате, има, за да излезе Никола Минчев и да оповести, че той е казал да, да оглави листата за евродепутати. Това навярно е минало и през комуникация с Демократична България в някаква степен. Въпросът е, очаквате ли изненади от гледна точка на това към кое европейско семейство ще се насочи всяка една от тези формации, което да се окаже и пречка за общото им явяване? Шансовете за по-отделно явяване на Продължаваме промяната и Демократична България сякаш се увеличават поради простата причина, че Демократична България или поне ръководството й обявява един курс на придвижване, така да се каже, в дясно. Тъй като мнозина от избирателите на тази коалиция са наистина част от така наречената градска десница, прекаленото придвижване към центъра или към ляво на Демократична България започва да я лишава от сериозна подкрепа и може би това е част от това е основната причина за подобно решение да се възстанови принадлежността на Демократична България към десния център, както и желанието те да се присъединят към Европейската народна партия като партийна фамилия след изборите, ако успеят да изпратят в Брюксел свои кандидати. Докато Продължаваме промяната като политическа сила, определено се счита за част от либералния спектър и има намерение да бъде част от либералното политическо семейство на Европейския парламент. Дори само тази информация е достатъчно основание да смятаме, че тези две части на настоящата коалиция смятат да се явят на евроизборите по-отделно. Добре, тепърва ще видим как ще минат тези разговори между двете формации и какъв ще е резултата от разговорите за общо явяване или по-отделно явяване. Благодаря ви за това, че излязохме извън сценария и изкоментирахте тези думи на Никола Минчев от преди минути, буквално от кулуарите. Връщам ви на темата, заради която ви поканихме. Този доклад, обърнал сте внимание, вярвам, в данните и анализите, които са споделени в него. Дневник, повтарям пак, понеже ги цитирам, колегите го препечатаха с основните му акценти. Идеологическото разделение ляво-дясно вече не е особен полезен показател. Това е един от сериозните проблеми за политическите партии и опита им да спечелят избирателите на своя страна. Също така разделението между про- и антиевропейските партии. Какво откроявате от всички тези проблеми? Има и още изброени, разбира се, нямам време да ги изчета дословно. Какво вие обаче бихте откроили от този доклад като проблем основен за партиите с поглед към евровота? Първо бих откроил факта, че не сме виждали основните данни. Това, което виждаме в статията, е интерпретация на основните данни. А някои аспекти на тази интерпретация са близки до ума. Така, например, това, че младите хора, преимуществено младите хора, имат като свой политически дневен ред на участие екологичните проблеми,
тъй като настоящата европейска левица, изобщо западна левица, до голяма степен идеологически е фокусирана върху така наречените климатични проблеми. И младото поколение, което обикновено е по-вляво, отколкото общото население или още повече по-старите поколения, очевидно е, че се фокусира върху екологията като основен приоритет на своите убеждения и на своите очаквания от политиката. Втората тема, която е основна, именно миграцията, е напълно естествено да бъде част от, така, от дневния, политическия дневен ред за европейските избори, поради проста причина, че с миграцията са свързани два много важни проблема. Първият проблем е в това, че хората, които са отишли от извън европейски страни като имигранти в Западна Европа през последните 50 години, на практика притежават определени колебливи тенденции за интегриране в западните общества. Изследванията посочват, че първите поколения имигранти се интегрират относително добре, но техните деца, внуци и така нататък, особено през последните две десетилетия, проявяват тенденция да се дезинтегрират от европейските общества и да възпроизвеждат както религиозни, така и културни стереотипи, които идват от тяхното предишно наследство или наследството на техните родители и прародители. Така се в тези среди се заражда не само фундаменталистските отношения, фундаменталистското отношение към религия, към общество и така нататък, но и позиции, които до голяма степен съответстват на тези етнически и верски общности извън Европа, в Близкия изток, отколкото на основните демократични политически движения в самата Европа. Последният пример, който можем да дадем, това са масовите демонстрации в редица европейски градове в подкрепа на Хамас, по повод на конфликта в Близкия изток, който избухна между Израел и Хамас. Това е изключително важен така сигнал за това, че нещата не са така, както би трябвало да бъдат. И втория аспект на миграцията, който също така е много важен, непрекъснатото разширяване на нелегалната миграция. Все по-лесният достъп до европейска територия на нелегални мигранти, които очевидно биват пренасени с контрабандистски мрежи на територията на Европа. Това е проблем, който на практика води до интерпретация за това, че десните партии, то крайно десните, популистските партии, биха могли да получат по-голяма подкрепа на тези избори, поради което и политици като Макрон, който е в центъра на френския спектър, либерален политик, започна да предприема определени действия по отношение на миграцията, за да изтегли възможността повече и повече избиратели да се ориентират към дясно-популистската алтернатива на мадам Лю Пен. И тук, понеже сега, сме на финала сме на нашия разговор, ми се иска да погледнем и към България, нашето общество, хората в България, как биха се провокирали да отидат до урните за европейски избори? Разбира се, част от европейския дневен ред е също така част и от българския политически дневен ред, като например зелената сделка или мигрантския проблем и така нататък, но българските европейски избори ще бъдат доминирани до голяма степен и от собствено българския политически дневен ред, който, както знаем, е свързан с настоящото управление, в което две политически сили в лицето на ППДБ и ГЕРБ СДС управляват съвместно, въпреки че имат твърде малко общо, меко казано, като политически сили. Имаме една все по-антисистемна опозиция, макар и слаба, но тревожно антисистемна в лицето на Възраждане и все повече на БСП, която се отклонява, системно се отклонява от приоритетите на българското присъствие както в Европа, така и в Атлантическия съюз. Това е една потенциално тревожна ситуация, която не може да не се отрази върху избора на българските граждани и на европейските избори. Благодаря ви, професоре. За съжаление, времето ни приключи, но ще ви поканим, разбира се, отново, за да говорим за европейските избори в контекста на българската политическа картина и всъщност интереса и значението, което отдават българите на тези европейски избори. Така че разчитаме на вас и за последващи анализи по темата. Сега, уважаеми зрители, сменяме рязко темата и от